Според големината на тигана трябва да определим и колко картофа ще са ни нужни. Но какво представлява пататник? Това са стъргани картофки, смесени с яйца и сирене, като има варианти без сирене. Но с сирене е много по-вкусно и по-истинско. Пататниците са два вида. С тесто и без тесто. Ние ще направим по-лесния. Този от чепеларе. Аз съм се спрял на моята любима рецепта, защото е много лесна за изпълнение. И по-точно пататника по рецептата на нашата олимпийска шампионка Екатерина Дафовска от чепеларе. Това е бързия пататник, който става буквално за 20 минути. Ето тук започвам настъргването на картофа. Знаете ли, че пататника си е типичен родопски специалитет? Не е нещо ново. Но това, което ще ви изненадаме, че пататник се прави и в Северна Италия. Там го наричат фрико. Фрико е същото като нашия пататник, но те не слагат саламуреното българско сирене, а слагат едно тяхно специфично сирене, което се топи. И го правят по същия начин на тиган. Швейцарците също си имат пататник, наричат го рьощи. Рьощи се правят и с бекон, правят се с сирене ементал, все типични продукти за швейцарците. Така че по това правенето на пататника си приличаме с италианците и с швейцарците. Сега като хубаво настъргам картофите, ще ви покажа гевгирчето или ситната сетка. Желателно е да е по-голяма, за да мога да сложа тези резенчета картоф в нея, да ги осоля леко и да започна отцеждането на водата. Това е важно, за да стане вкусен пататника. Ако не ги отседим, той ще се разводни, ще стане задушен, пече се дълго, остава суров. Така че тази стъпка не я подценявайте. Ето тук слагам картофите. И така сега ще ги посоля. Не много. Достатъчно е няколко щипки да бъде солта. Внимателно обърквам. И след малко започва теч на картофен сок. Сега ще го видите. Може би до 10 минути ще са необходими да престоят картофите. И след това ги пресовам. С ръце притискам, за да изцедя този сок. Точно заради солта се предизвиква и отделянето на водата. Това е принцип при готвенето и на теганичките, на кюфтенцата от тиквички и на други такива зеленчукови интересни ястия. Притискам добре с ръце тази смес. И ще усетите как картофа става доста по-сух, което е нормално. Това е търсения ефект. Ето колко много течност се получи при отсеждането на картофите. Ей, тук може да я видите. По същество. Тук трябва да се сложат 2 яйца. Сол не е нужно. Картофите поеха сол. Ще имаме и сирене. Първо слагам сиренето. Ей, така го натрушавам на едро. След това счупвам яйчицата. Някои слагат джоджен, други слагат манганос. Рядко се слага и копър. И така това сега се обърква. Семпла работа, магическа е родопската кухня с много мъничко продукти и за сравнително кратко време стават чудеса. Качамак, фасул, какво беше още? Много са рецептите. Клин. Но този пататник, пак казваме от лесните, не в кори. Иначе другия не е труден, стига да ти се точи и като се уверя, че съм объркал добре тази прекрасна смес, остава да загрея мазнинка. Можете да смесите олио и масло, може и само олио. Аз слагам в момента олио, а после, когато изпека пататника, намазвам с малко масло, за да си вземе миризмата. Ако сложите само масло, има опасност да прегори, защото маслото при по-висока температура загаря, а загори ли вгорчава пататника, както и всяко друго ястие. Така че наливате така една струйка щедра, може би 5-6 лъжици, готви се на око и като се затопли добре, изсипваме сместа. В момента, в който мазнината е загрята, огъня се намалява. Примерно на 1/3 от мощността. Горе-долу. Понеже моята печка е с 9 степени, други печки са с 4.
на слаб огън печем, за да не го изгорим. И така 8 до 10 минутки на 2, на 3, бавничко. Бавничко пататника се пече. След това идва най-рискования за мен момент. Първо, риска да изгори съществува. И второ, да не се отлепи. Но ако хубаво затоплите тигана с повече олио, не би трябвало да има проблеми. Ето така, притискам леко, да изкарам доколкото е възможно въздуха. И изчаквам на бавен огън нещата да си се случват. Ей така по ръба се образува един приятен загар и приблизително казах около 10 минутки са достатъчни. А сега критичният момент, от който винаги съм се притеснявал, да не залепне, да не е загоряло, защото срам за майстора. И внимателно, хоп! 1, 2, 3 и... Воля! Биха казали французите. Ето тази пъстра картинка. С тези оттенъци показва, че се получава нещо много обещаващо. Време за още малко мазнинка. Малко, 4-5 лъжички. И тук, като сложа пататника, както вече казах, ще нанеса по повърхността масълце, за да го подправим и да ухае на още по-вкусно. Сега внимателно слагам в същия тиган. На същата температура, по-скоро сила на котлона, още около 10 минути. По-добре да е по-слабо, отколкото по-силно. И сега златистия пататник го намазвам с масълцето хубаво. Виждате какъв гланц придобива. Става чудно вкусно ядене, родопска вечеря. Само за хора, които обичат вкусната и простичката храна. Сега обръщаме. Хоп! Златист, прекрасен пататник. И сега остава само да го опитам. Ех, този загар. Това е вечерята. Прекрасна и вкусна. Видяхте как става. Качествен, селектиран картоф, желателно компир и ще имате винаги успешни картофени специалитети. Довиждане!